Здравейте група, здравейте приятели! Правим едно бързо видео презентация на току-що завършени некари. Имаме различни комбинации с различни стомани. Използвани стомани тук за тази серия са N690 Cobalt и X12MF. 4 мм Full Tank острие. Имаме 105 мм обща дължина, 55 мм острие с 65 мм режеща част, която формира и тук гарда. Ножовете са специално проектирани. Това е Георги, скоро ще влезе в тенджерата, но се извинявам все пак за него. Специално проектирани за носене на врата с малки габарити, но същевременно масивни острията. Имаме 4 мм Full Tank острията. Поради малките габарити трябва много да сме предпазливи, за това ножове с гардове. Тук имаме силно изразен гард и при захват пази пръста и наред цялата ръка. Първоначална закалка 60-61 единици за X12MF и 62-63 единици за N690 Cobalt. Ето още един. Как седи на наносен на врата и изваждането става доста бързо. Този изцяло орех. След първоначалната закалка правим задължителен отпуск или отвръщане. Крайната твърдост пада на 57-58 единици за X12MF и 58-59 единици, 60 дори за N690 Cobalt. Зависимо къде се мери по самото острие. Както казах, ножове с гардове и на твърдо ножчето има захват за два пръста, тъй като е проектирано специално за носене на врата и за скрито носене, разбира се, на колана, ръката или крака, ножчето трябва да бъде с малки габарити. Два пръста, а тук вързанката не е просто да виси нещо отзад на опашката, тя играе съществена роля за захвата. Ето така, и захващаме с цял хват на ръката. Малко по габарити, но наистина сериозно острие и масивно. Това са завършените няколко некара днес. Аз съм Веромир Петров. На вас ви пожелавам страхотен ден и ще се видим в следващите видеа. Чао!